И здравей всички, които ме гледате, аз съм DarkBoy.bg и днес ще разговарям с Кучето 5. Е, Не знам, някакъв шибан разговор. Леле, аз почнах да ти викам Кучето 5, бе, да им си док България. България. БГ. И който е, дето ти е казал, че ще рекламира сървъра? Хаки нещо си. Или? Да, той ли? Човек тъпо ми е. Не знам. След малко. В Wolfcraft. Окей, привейт сървъра, между другото, кога ще го правим? Що се отказа? Окей. Не снимам. Какво създавам малко песнички. Някакви. Между другото, мисля скоро да правя някакъв спид арт. Не съм сигурен на какво дори. Знаеш какво? Ще направя спид арт, само че знаеш ли на какво ще бъде спид арта? Ще пишем накрая, примерно, някакъв жълт екран и черно като знака на Батман ще пише Nobody. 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 Ще направя спид арт на никой. Защото нещо не дига. Той уж е на линия, а пък не дига. Нали ги знаеш? Не ги знаеш, нали? Как ми е тъпо само. Що? Ти направи ли пейнтбол? Аз честно да ти кажа, пицарията на Фреди, като се опитах да я направя веднъж, първия път, когато се опитах да направя пицарията на Фреди нали, както си го бях измислил в ума, си мислех, че ще е бахти страшно, обаче то се оказа пълна скръп. За нищо не ставаше. В смисъл, първата ми пицария, която я направих в Майнкрафт, нали, който е играл в Five Nights at Freddy's. Добре, как може? Това е някакво тъпо направено. Защото в Five Nights at Freddy's има 7 нощи, а пише Five Nights at Freddy's. А играта е малко така. Не знам, просто до сега не съм играл такава игра. И ми беше някаква много странна, когато я играх за първи път. Да, на мен, защото и между другото не се чудя още защо ми излизат винаги той аниматроникс. В смисъл, всеки път като играя ми излиза той Чика или Фокси на втората нощ. И между другото нещо не мога да мина втората нощ, защото някъде към 2 часа почва да... Не мога повече да свалям камерата или там, както му се вика.
Не мога да си гледам офиса. То нещо... Не знам, защо става така и затова не мога да мина, не мога да мина втора нощ. И се стигам до 3-4 часа, не знам. След малко, не знам, просто. Сега нещо изобщо не ми се играе и трябва да се занимавам с тъпото ми интро, защото... мен не че ме интересува интрото, на мен изобщо не ми трябва интро, обаче трябва с нещо да си преработвам клипчетата. Трябва с нещо да си преработвам клипчетата, защото иначе... Обаче, не, просто никакво. С Movie Maker дано може. Снимам. Снимам лични разговори. Интересно. Въобще някой тогава писал ли? Ти с какво си направил лайвстрим? Не, с YouTube може. То принцип не се ли стримва с... не е ли по-добре да стримваш с... какво беше? Twitch, да. Знаеш какво? Тук някаква си... една приятелка Монито Георгиева, уж приятелка. Състоянието и така да се каже в Skype е ОМГ бе човек. Дето виж как